скъпи зрители! Харесва ми в днешния ден да започваме с тази песен. Честит празник, Йорданов ден е Богоявление. Прекрасен християнски празник. Честито на всички именици. На днешния ден всички знаят, преди повече от 2000 години Йоан Кръстител кръщава в река Йордан Исус Христос и всъщност тогава християните осмислят за първи път триединството, защото от небето се чува гласа на Бог Отец, който казва: този е моят възлюблен син и върху него е моето благоволение. Появява се гълъба като Светия Дух и Христос, живия човеко Бог, син. Така че от тогава всъщност осмисляме и вярваме в триединството Отец, Бог, Дух и Син. Честит да ни е празника на всички, защото е прекрасен християнски празник. Знаете днес какво се случва. Всички телевизии от сутринта ни показват прославутото мъжко хоро. Навсякъде, където има водоеми, хвърля се кръст във водата и мъже скачат, за да извадят този кръст за здраве и благополучие. Точно така е. Честито на всички. И все пак да кажем, че и днес е 174 години от рождението на Ботев. Между другото, в Калофер също имаше невероятно мъжко хоро. Чествения в цялата страна, в София също пред паметника на Ботев, в Борисовата градина, така че да се сетим и да почетем памета на този велик поет. Така е, честит празник на всички именици. Аз лично честитя на Войчо ми Йордан. Да си жив и здрав Войчо. Всеки има по някой Йордан, Йорданка. Така че аз пък на така обичаната от всички Йорданка Христова. Аз пък на всички. Аз на Майкъл Джордан честитя. Майкъл Джордан. Той е по някакъв начин Йордан. Той е на Архангел Михаил бе миричен. Аз пък на моята тъгърба, която се казва Йорданка. Колкото и да е странно, въпреки че е македонка, се казва Йорданка. Така че на нея честитя. Знаете, че тази вечер е бъдни вечер в Македония, Сърбия и по-голямата част от Русия. Да, да, Русия. И ще вкарам втора бъдни вечер и Коледа у дома. Добре, вярно, много празнуват днес. Търстилците всички празнуват днес, така че за тях пък честита Коледа. Не, не ми се търка микрофона. Говорят ми го отгоре. Така, да влезем в същината на нашето предаване. Днес аз съм си подхванал да ще говоря на някакви теми, свързани с наши поговорки. Ето, например, сега ще говоря на темата: каквото сам си направиш, никой не може да ти го направи. Ноле Джокович, дърпа дявола за опашката, дърпа дявола за опашката и е на... Няма да играе на Australian Open. То беха ваксини, неваксини, чудеса, тук какви ли не драми са и медицински изключения, еди какви си неща, обаче сега, в крайна сметка, най-големия проблем се оказа, че ими човека няма виза. И пристигнал в Австралия вчера. А това е проблема, така ли? Визата. Реално това е проблема. Пристигнал вчера в Австралия. На място мисля, че трябва да му дадат, ако е спазил всички изисквания. Точно така. Само да уточня. Да. Към визата трябва да има специално медицински документ, който доказва, че е вакциниран. Да. Да. И така, след като тези неща ги уточниха колегите, да не ги повтарям, него го затварят в една стая 8 часа, взимат му телефони, взимат му всеки комуникационни средства, не може да се свържа с екипа си. Е, телефон пък да защо му взимат? Еми, нямам представа, защото е много отворен. И сега в щата Виктория, човека там почнали да се, нали, на губернатора ли е там, на министъра, се обаждат, бе, така и така, все пак Новак Джокович, нали, той каза, не мога да помогна, но Ноле Джокович е един от всички, след като е без документи, и се прави на отказа, обратно, друм брато към Сърбия. Аз, понеже вчера говорихме доста за това, само пак няколко думи, това са актуални неща в момента се случват. Харесвам го много. Съжалявам, че няма да бъде на това грандиозно състезание. Предполагам и той съжалява. Но е хубаво, че отстоява позицията си. Хубаво е обаче много, че не направиха изключение. Защото това, което вчера говорихме, това изключение веднага и ние казахме за пари, отпадат рекламодатели, веднага буди някакви съмнения. Плюс това има други спортисти, на които е отказано разрешение. На него е разрешено, така че в момента, според мен, са чисти и двете страни. Лекарите направиха изключение, властите не направиха изключение. Човека няма
няма да, да може това, да защити титлата си. Това между другото е глупаво. Защо първо му казаха без да проверят има ли право още да влезе в страната, да ще бъде допуснат на състезание? Да. Аз мисля, но... не, аз мисля, че не е ли е крит, аз мисля, че самите организатори на турнира бяха казали, че би могъл по този начин така да участва. Не е ли е крит? Между другото, в Сърбия са бесни в момента, бълват змии и гущери. Баща му особено. Но аз все пак също стоя на тази позиция. Страшно съжалявам. Аз много от всички него най-много харесвам. Но не бива да се правят изключения, защото утре за други спортове, за други спортисти страхотене ще продължи. И аз това наистина още от началото, от поява, от първата поява на Ноле на кортовете, като видях, че разбива статуквото и вече няма да има шампиони само Надал Федерер, Надал Федерер, както едно време бяха сам прасага си, сам прасага си. И затова звъннах лично на този министър да му каже, абе... Дай шанс на моите. What's going on with Ноле? А той какво отговаря? Ноле! Худа! Из Ноле! И от там нататък вече... Убери се малко, сериозно го казвам. Не си, но зрителите са възмутени от... някои твои изцепки. А някои са впечатлени. Така че въобще... Кубич! Така! Кубич! Ох, добра